Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Предотвратена трагедия в Русенско. Пожарникари спряха теч на газ от цистерна на гарата в Борово. Машинистът на композиция от 16 вагона с пропан-бутан, пътуващи от Русе към София, забелязал изтичане на газ и сигнализирал на спешния телефон 112. Полиция, пожарна и местна власт пристигнали веднага на мястото. Районът е бил отцепен, движението на влаковете преустановено. Близо 300 души са евакуирани от домовете си, намиращи се в непосредствена близост до гарата. Част от хората са откарани с автобуси извън града, други са настанени в социален център или при роднини. Малко преди полунощ ситуацията е била овладяна. Влаковата композиция отпътувала към Горна Оряховица, а евакуираните хора са се прибрали у дома. Тази сутрин движението на влакове в гарата е възобновено. Подробностите сега от кмета Валентин Панайотов и жители на Борово. По скалата от 1 до 10 опасността е установена като 9. Старши инспектор Свилен Рачев взема решение да стигне до изпускащия кран на цистерната и успя да го затвори. Самият той разказа, че едната пломба е стояла на крана, но другата е липсвала, не знаеше къде е. Не можа да каже дали той е скъсал при затварянето или е бил правен опит за източване. Това вече предполагам, че прокуратурата ще вземе отношение по случая. Доди полицията към. Колко би изцеляме нещо. Казаха и в хрилицата. Взимах децата, жената, дъщерята, бабата и ги закарахме в другата къща. Ми имаше влака, ама нищо не сме, нито сме усетили мирис на газ, нито нищо. Да ви кажа честно, сутринта научих по новините, аз даже не знаех, аз живея в другия край на града. Най-често, най-много се притесняват тук хората, които живеят покрай гарата. Трябва да си има с машиниста специалист, човек по тези цистерни там, да отстраняват бързо авариите. И към картината на разпространението на коронавируса в страната, 1959 нови случаи на заразени, отчита единият информационен портал днес, при направени 6113 PCR теста. Това означава, че малко повече от 32% от тях са положителни. Излекуваните през последните 24 часа са 2575. В болници остават над 7000 пациенти, 570 от тях са в тежко състояние. Починалите за деня са 191 души. Очаква се днес да стане ясно дали ще бъде удължен срокът на действащите противоепидемични мерки до края на месец януари. По предложение на здравния министър и щаба, те трябва да останат в сила, за да бъде намален натискът върху здравната система. Предвиждат се и изключения, като връщане на учениците от 1 до 4 клас в училище от 4 януари, отваряне на детските градини и яслите, работа на културните институции с капацитет до 30% и до 50% заетост на местата за хранене към хотелите с въведен вечерен час до 22 часа. Все повече европейски държави се готвят за начало на масовата вакцинация на населението срещу COVID-19. Германия планира то да започне на 27 декември, в случай, че вакцината на Pfizer и BioNTech бъде одобрена на 21-ви, както се очаква. Страните от Европейския съюз вече изявиха готовност да започнат имунизациите едновременно, но не всички членки на общността са готови това да се случи. През последната седмица на декември трябва да започне вакцинацията и във Франция. Това обяви премиерът Жан Кастекс. В рамките на първите между 6 и 8 седмици от началото на кампанията ще се вакцинират приоритетно възрастните хора, тези от други рискови групи и здравни работници. А в САЩ, където от понеделник е достъпна ваксината на Pfizer, очакват до дни да бъде разрешена употребата и на другата американска разработка, тази на Moderna. Джо Байден, който трябва да встъпи в длъжност през януари, ще се вакцинира през следващата седмица. Планът на избрание за президент демократ е в рамките на първите 100 дни от мандата му да протече масова имунизационна кампания. Съединените щати са най-засегнатата от вируса държава в света. Заразените там са около 17 милиона, жертвите 308 хиляди души. Китайската космическа капсула Чанъе-5 успешно се приземи на Земята след мисия до Луната. Апаратът имаше задачата да донесе 2 кг лунни проби и след 23 дни в космоса тази сутрин се приземи в Монголия.
Китай е едва третата държава в света след САЩ и Съветския съюз, която е донесла материали от Луната. За последно, проби от нашия спътник са взимани през 70-те години. А у нас откриват ски сезона в Банско без специална програма заради извънредната епидемична обстановка. 7 от общо 17-те писти в курорта са отворени от днес. Работят и всички зимни съоръжения. 1 метър сняг и строги мерки за безопасност ще посрещнат туристите на пистите. До 8 души ще се допускат заедно в кабинковия лифт след щателна дезинфекция и при отворени прозорци на съоръжението. Ограничение за броя на туристите е в сила и при ски гардеробите до 15 души. Ски училищата ще работят в групи до 10 човека, като температурата на всеки от тях ще се мери преди началото на урока. Над 60 милиона американци се готвят за най-голямата снежна буря от десетилетия насам. От Колорадо до Мейн предупреждение за опасно лошо време и навявания е в сила за 14 щата. Очаква се снежната покривка да надхвърли 60 сантиметра. Кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио призова гражданите да си останат по домовете. Лошото време вече стана причина за затваряне на ключови пътни артерии. На места е спряно и електричеството. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта на bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще духа слаб до умерен вятър от запад, северозапад и видимостта в западните райони на Дунавската равнина и в Горно-Тракийската низина временно ще се подобри. Максималните температури ще са между 6 и 11 градуса, а в югозападните райони, където ще преобладава слънчево време, до около 13. До събота времето ще остане почти без промяна. В много райони в равнините, низините и котловините ще имат трайни мъгли. Около и след обяд, както и в планините и планинските райони, ще има и слънчеви часове, като повече ще са те в петък. В неделя и понеделник се повишава вероятността за слаби превалявания, предимно от дъжд, които с очакваното застудяване в Северна България е възможно да преминат в сняг. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!